Виждали сме го това да се разиграва. След една година ще гледате назад май месец, сега сме 18 май, 2021 година, ще си кажете, трябваше да купя дипа. Трябваше да купя дипа. Значи, първо нещо, което искам да уточня е следното. Аз съм инвестирал в биткоин и за мен е добре, лично за мен е добре, биткоин цената се вдига. Моята аудитория е българи от Република България, която е най-бедната държава в Европейския съюз. По никакъв начин не искам да нямам желание, нужда, такова цели да влияя на моята аудитория да купува биткоин или да не купува биткоин. Защото не ми пука. Буквално. Мисъл, покупките на ни българи по никакъв начин няма да ми повдигне цената на биткоин. Биткоин е 1 трилион капитализация, огромни китове си играят в това пространство. БНТ българи не са фактор по никакъв начин. Така че, това нещо ще коментирам. Второто нещо. Никога не бих дал финансов съвет. Да купи, да кажа, добра идея, или не продай, в момента, сега е момента да продадеш. Защото да купиш или да продадеш, до голяма степен обвързан с това с кой колко риск може да поеме. Аз в момента част от вас сме се запознали в Пловдив, във Варна, в София, наживо, стиснали сме за ръцете, говорили сме за 5 минути до там. Нито един от вас реално не познавам, не мога да определя колко риск може да поеме, така нататък. Така че съвети няма как да дам, особено като едновременно говоря в момента на 400 човека, а после на запиш гледат хиляди хора. Няма как да се обръщам към определен човек да му давам съвет. Това е просто физически, технологически невъзможно. Така. Но аз наистина смятам, че както има хора, които съжаляват, че не са купили биткоин по време на корона краша, че не са купили по време на bear маркета на дъното, по време на предните цикли, когато са чули за първи път за биткоин, така нататък. Така смятам, че и това нещо има голям шанс да бъде една невероятна възможност за купуване на биткоин. И хора в бъдеще ще си казват, трябваше да купя, но няма да се купят. Но това не е финансов съвет, защото не знам на кого говоря в момента. Как може да дам финансов съвет на някой, който даже не виждам, който даже не знам кой е той. Така че това е абсурдно. Естествено, че не е финансов съвет. Но да. От достатъчно време съм в криптосвета и когато дойде този момент, в който хората започват да купуват и да продават, базирайки се на твитове, маркета, пазарната цената пада. А една или две години по-късно, тези корекции никога не са имали никакво значение. Аз заради това казвам, че биткоин не му показа Илон Мъск. Илон Мъск може спореди всичките биткоин да излезе от пазара, повече никой да не купува. Ей! Биткоин стигнат от тук, където е днес, без Илон Мъск и без Майкъл Селър. Биткоин ще продължи пътя нагоре, без Илон Мъск и без Майкъл Селър. Те имат какво да спечелят от биткоин, биткоин няма какво толкова да спечелва от тях. Биткоин е по-голям от която и да е компания, от който и да е човек. Колко поста сме направили тук, където хората си казват, трябваше да купя на $200, на $1000, на $3000, на $10000. Тези дипове нямат никакво значение. Или вярваш в биткоин, разбираш биткоин, осъзнаваш биткоин и разбираш потенциал му и купуваш за дългосрочен план или просто не го правиш. Има хора, трейдери, които се възползват от волатилността, постоянно трейдват, постоянно чертаят чертички и въпреки това отново според мен беше, че ти просто Илон Мъск. Oh, thank you. Така, и и аз също в момента трея, нали, в момента имам лонг позиция, която ето тук, някъде, на загуба е, минем ли тук нагоре, вече съм печал. Ликвидационната цена е много под $20,000, така. И мислям беше, че има хора, които просто са в повод от волатилността, нали, гледайки назад е много лесно, купуваш тук, правиш лонг,
Продаваш тука, правиш шорт, купуваш тука, правиш лонг, продаваш тука, правиш шорт, купуваш тука, правиш лонг, продаваш тука, правиш шорт, купуваш тука, правиш лонг. Лесно е, гледайки назад в графиките и да смяташ сега, тук ако бях купил, тук ако бях продал, ма не просто и купил продал, ами с леверидж. С леверидж, където умножавам риска и умножавам печалбите. Така, да лесно е гледайки назад. Аз лично търгувам с много малък процент портфолиото. Колкото леко да го увелича, въпреки много повече сатошите събрах от аутове, отколкото от трейдването, чакам това нещо, тая консолидация да приключи, да избием нагоре, след като спирам да търгувам, защото веднъж това нещо, като го избием нагоре, вече наистина няма съм сигурен колко нагоре точно ще стигаме, заради това спирам да търгувам. Но хората се сикаха на 2000 трябваше да купя, на 1000 трябваше да купя, на 3000 трябваше да купя, на 10 000 трябваше да купя. 200 е дъното на предния bear market, 1000 е върха на предния, по-предния bull market, 3000 е дъното на предния market, това беше на по-предния, 200 долара, 10 000 е консолидацията, която имах в продължение на месеци и хората си казват, трябваше да купувам биткоин, трябваше да купя на 10 000. И сега, абсолютно също, ще си кажат, трябваше да купя дипа. Аз не се сметна, че така, много хора ще бъдат така. Тали разбираш какво купуваш и го купуваш наистина за long term или чисто и просто търгуваш, ако не си трейдер, търгуваш и просто не ти пука, нагоре или надолу ще върви, следваш едни сигнали и постоянно правиш long short. Но аз не съм такъв човек. Аз общам да играя с 100% от портфолиото като инвестиция и с много малък процент като трейдване. Но това трейдване е до голяма степен загуба на време във вид на печалби на фона на това, което правя от главното портфолио. Както иде. Ако ще продавате базирайки се на твитовете на един човек, може би е най-добре да инвестирате в нещо друго. Като вчера го коментирах, думите на Илон Мъск, атаките му, че биткоин много тохабял, нечиста енергия, не бил децентрализиран, за мен е абсолютно невярно. Или знае, че е невярно и се майтапи, или знае, че е невярно и просто опита да натисне цената, или наистина не е запознат с биткоин. Но в което и от тия три неща да бъде, неговите думи не ми влияят по никакъв начин да си продавам биткоина.